Община Стара Загора информира, че във връзка с честването на националния празник 3 март за времето от 11 до 13 и от 19 до 21.30 часа, движението на обществения транспорт ще се осъществява по обходен маршрут. За движещите се посока Запад-Исток, улица Генерал Гурко, улица Ангел Кънчев, булевард Славянски, булевард Никола Петков. За движещите се посока Исток-Запад, булевард Никола Петков, булевард Славянски, улица Ангел Кънчев и улица Генерал Гурко. Автобусна линия номер 8 ще се обслужва по маршрут улица Генерал Горко, улица Ангел Кънчев, булевард Славянски, улица Крайречен, улица Христина Морфова до улица Хан Тервел. Автобусна линия номер 17 ще се обслужва по маршрут улица Генерал Горко, улица Ангел Кънчев, булевард Славянски, булевард Никола Петков, пътен възел за Казанлък на път Хрещенско шосе. Общественият транспорт по направлението село Хрещени и село Колена от 10.30 до 13 часа и от 18.30 до 21.30 часа няма да обслужва спирки Наталия, Самарско знаме, детска ясла номер 3 Маргаритки. При изпълнението на линии от масовия градски транспорт за посочените часове отпадат спирки Климент Охридски и Чайка. Обособяват се временни спирки на улица Генерал Гурко пред средно училище Иван Вазов и на улица Ангел Кънчев южно от кръстовището с улица Христо Ботев. Община Стара Загора ще осигури безплатни автобуси за гражданите, които желаят да участват в ритуала на мемориалния комплекс Бранителите на Стара Загора. Автобусите ще тръгнат в 11 часа от подлеза пред регионална библиотека за и Княжески на булевард Руски. След края на церемонията те ще върнат гражданите обратно в центъра на града.